Когато се анализира стойността на даден плод, първо имаме първични вещества, като витамините и минералите. И след това имаме голяма група от вторични растителни вещества. Едно такова вещество е резвератол. Това е много интересно, много силно вещество, което е и много добре проучено. Среща се в тъмните плодове, като касиса, къпината, тъмното грозде и съответно в червеното вино. Вторичните растителни вещества в своята съвкупност изграждат за нас вкуса, цвета и аромата, но за растението те изграждат неговата имунна система и го защитават, например, от вредители или от въздействието на околната среда, като UV лъчи, озона или токсини. Общият знаменател на тази защита е силното антиоксидантно действие на резвератола. Защото оксидативният стрес е вреден фактор за всички живи организми. Специалното при резвератола е, че действа в кръвоносните съдове, върху много чувствителната вътрешна обвивка на съдовете. Тъй като е толкова чувствителна, вредите от оксидативния стрес се появяват там в особена степен и с всички неблагоприятни последици. Така че резвератолът има антиоксидантно действие, активира естествените защитни механизми на тялото срещу оксидативния стрес и също така действа срещу стареенето. Това означава активирането на ензима срещу стареене, така наречената теломераза.